Това послание е за всички изгубени, до всички заблудени, до всички оплашени и до всеки един, който стои в грях и в тъмнина, в мисли, които го държат толкова далеч от Бог. Това послание е точно за вас. Веднъж докато се прибирахме със съпругът ми от празненство, беше твърде късно. Тъмнината отвън беше толкова голяма. Навън беше толкова студено. Прибрахме се в късните часове. И когато слезнахме от колата, студът пронизваше. И толкова ясно чух глас. Казва, виждаш ли, как искаш да опазиш детето си да не настине? Бързаш да го прибереш от дома на топло и на светло. И това, което чух, ме съкруши. Кажа, защо си мислиш, че аз не искам да направя същото с моите изгубени синове и дъщери, с моите заблудени, които врагът им говори, че нямат място в моето царство заради това, че са твърде грешни. Бях съкрушена. Но той продължи да говори и каза: ако имаш две деца, не би ли била толкова много нещастна, ако само едното дете можеш да прибереш, а другото броди навън и с мрака, и в студа, и в тъмнина, и в самота? Не би ли искала да прибереш двете си деца на топло дома? Аз казах, да, Господи, да, Господи. Дори едното да е по-грешно от другото. Дори едното да не е толкова послушно, колкото другото. Не би ли го обичала по начинът, по който обичаш и другото, което е послушно? Аз казах, да, Господи. Казах, защо тогава си мислиш, че аз искам да прибера изгубените си овце? Защото толкова много се радвам, че всички вие сте около мен, в домът ми на топло и на светло. Но аз излизам по площадите, викам сред поляните. Аз съм гласът в пустинята и викам именно към тези изгубени, към тези изгубени, онези изгубени, които казват, няма шанс за мен. Към тези викам денем и нощем. Искам да ги прибера от дома. Толкова се радвам за вас, казва Духът на Бог, за това, че сте около мен и аз съм вътре във вас. Но аз искам да прибера и другите си синове. Чувам Духът си, как Бог казва: помогнете ми да ги прибера от дома, не ги мразете. Помогнете ми да ги прибера от дома, не ги презирайте. Не си мислете, че сте нещо повече от тях, само заради това, че сте в домът ми. И сега се сещам за онзи стих, в който се казва: внимавай, ти, който си мислиш, че стоиш, да не паднеш. Така че, това е времето, което Бог събира изгубените си, така както кокошка събира пилците си. И ако ние, като зли хора, както ни нарича Библията, можем да направим толкова добри неща за децата си, мислим за наследството им, мислим за доброто им бъдеще, колко повече бащата на бащите го прави за всеки един от нас. Той е толкова баща, колкото на будния син, толкова и на онзи син, който никога не е излизал от дома. И грешките ни не ни определят в неговото лице, така както нашите деца
каквито и да са, колкото и различни да са те един от друг. Те си остават наши деца и ние ги обичаме и винаги ще ги приемем. Но единственото нещо, което би прогонило бащата толкова далеч от децата, е гордостта. Гордостта. Време е да бъдеш свободен. Време е да пожелаеш свободата си. Защото татко те очаква у дома и той скърби за теб да се върнеш. Той те чака, той никога не се отказа от теб. Колкото и тежко да е състоянието, в което се намираш, колкото и голяма грешката да е, която си направил, той те чака. Той не се е отказал от теб. Той вика към теб да се върнеш у дома. Вика да се върнеш у дома. Бащата не се е отказал от теб. Който и да си ти, ти си другото му изгубено дете, което той не иска да изостави в мрака и студа. И както на мен ми каза, ти би ли оставила детето си навън в студа и да се прибереш на топло? Аз казах не. Тогава той ми каза, защо си мислиш, че аз изпратих моят син да остави небето, да остави царските си дрехи, за да може да слезне долу на земята и да го съблекат чисто гол, за да може да умре и възкръсне и победи, за да мога да ви имам. Разбираш ли, каза духа на Бог, колко струвате за мен? Вие сте другото ми изгубено дете. За мен не бе достатъчно моят Исус да бъде до мен. Заедно с Него решихме да се жертваме, за да ви имаме завинаги. Това чувам. Той е решил да се жертва, за да ни има. Защото всеки би откраднал, за да има. Но само Той даде на драго сърце. Така че който и да си ти, където и да се намираш, колкото и да си долу, колкото и да си пропаднал, дори да си в най-жестоките места, Той е там. Той е там. И не се е отказал от теб. Така че върни се у дома.